Екипът на доктор Веселин Томов от Ботевградският спешен център се оказва втората линейка, отишла на зверската катастрофа на Витиня. И макар че има повече от 30 години лекарски стаж, 6 от които като спешен медик, той споделя, че в цялата си практика такава трагедия не е виждал. Аз съм лекар с трудов стаж 31 години. Такава катастрофа нито съм виждал, нито съм чувал да е имало на територията на Република България. Влизаш в тунела, чуваш пищене на клаксони, звънене на мобилни телефони, писъци, крясъци, мирис и всичко каквото се сетите за неприятни неща. Мога да ви кажа, че 2 дена ми се явяваше цялата гледка след това. До третия ден аз все едно бях в тунела. Това мога да ви споделя относно картината. Първото нещо, което видях, беше труп на млада жена, която в последствие се оказа, че е наша колежка. Пипнах каротисната артерия и видях, че врата е счупена. Случилото се на 8 октомври доктор Томов дълго ще помни. Днес обаче се прибира в Ботевград, горд и развълнуван. Това е едно голямо признание за нас, от, както казах в началото на интервюто, от Министерството и в част от министър Петър Москов, за което ние му благодарим. Аз и шофьора от екипа ми. Награждавани са лекари за цялостен принос, да кажем, за научни открития, но най-вече това са били специалисти от БАН. Поне аз, откакто работя, за тези 6 години нямам спомен министър да е наградил екип на спешна помощ. В Ботевградския спешен център работят само доктор Томов, шофьора на линейката и една сестра. Споделя, че не е толкова трудна, колкото е отговорна работата на спешния медик. А това, че спасява човешки живот, го мотивира да ходи с усмивка на работа. И пак с усмивка добавя за условията на труд и за заплащането. Има все още какво да се желая.